Казвам се Гергана Дончева и съм пиар-менеджер на най-голямата болница за рехабилитация в България – болница Сердика. Завърших третата си магистратура под научното ръководство на професор Любомир Стойков със специалност «Връзки с обществеността». В момента съм редовен докторант в Катедра меди и обществени комуникации на УНСС. Работя в тази сфера от години и дойде момента, в който трябваше да мина на друго ниво. Магистърската програма предлага академични занятия при някои от най-отвърдените експерти в света на връзките с обществеността, а създател и ръководител на програмата е професор Любомир Стойков. Знам колко есенциален смисъл има висшето образование, за това заложих на магистратура по специалността. Сега виждам, че колегите в бранша ме приемат още по-сериозно от преди, а клиентите се отнасят с респект. Това е важно за всеки специалист по пияр. Програмата за обучение предлага съвременни подходи към пиара и актуални начини на управление на връзките с обществеността, както в традиционна, така и в дигитална среда. За мен една от най-силните страни на магистрската програма е, че ме свърза с експерти, на които мога да разчитам за в бъдеще на компетентно безпристрастно мнение относно пиар-кампании в моята професионална изява. По време на магистрската програма се научих как да боравя с различни професионални компютърни програми и приложения за целите на моята работа като пиар менеджер. Срещите с практици, организирани от катедрата, представят на готово решение на проблеми, с които студентите те първо ще се сблъскват и то през погледа на професионалисти от различни сектори на връзките с обществеността. Завършилите тази специалност сега са на ключови позиции в пресцентровете и дирекциите по корпоративна комуникация в Министерства, държавни ведомства и мощни частни компании. Някои от моите колеги започнаха работа именно чрез академична препоръка. Ако вие сте креативна личност с много идеи и желания за комуникации, ако сте умна персона и се стремите към истинска кариера в света на пиара, запишете магистрска програма по специално връзки с обществеността в Университета за национално и световно стопанство. Пожелавам ви успех и много стойностни академични моменти!